Ultimate Survival. Това е нашият първи епизод на Minecraft Ultimate Survival. Ако ме пъте, искам да знаете, че до сега не съм снимал клипа. И ето какво имаме. 11 Iron и не съм читвал. Сега махам чута, защото ми писна да се разправям с тях и нямам меч. Една от чит. Една пира. В кой не съм? Та. Може да е бавно, но не е много далеч от това. Само дето и не сме много близо. Извинявам се за забавянето, което ми се случи. Както виждате, сега ще ида да тепаме животни. И не искам да си харча айрона. Па да започне игра мултиплеер. Штутен кон. Извинявам се за забавянето отново. О, добре. Дай ми още само две забутушки. Какво? Не извън. Да. Не. Добре. Извиня, ако не ме чувате, много... Пича с обувките. Добре, трябва и да бия овце. Но като гледам няма. Значи си да. Към измеря дънжан. Тем да миньорство. Кораб се да хареса. Максимум до 59 минути и 59 секунди мога да снимам с регистрираната ми версия, защото я мах. Така. Така. Оф. Нямаме една ечице. Остава да вземе това точно и... Никаква храна не ми трябва да са. Така. Ох. Така, айрон. Така. 52 ниво.
Късмет е, че намирам айрон на това ниво. Наистина голям късмет. Вече ти имам сигурни зъби. И гол. Добре. Добре, стана за... Четири и така. Още имаме много малко айтами. Не толкова за айрон. Айрона вече го намерихме изцяло. Оф. Оф. Ами... О, супер ден. Не. Давай. Тя... На лов. Ей сега. Така, оф. Върнаха се. Дене. Ще има малко дела. Ако ми е ден днеска. Вау! Захарна тръстик. Йопери. След това. Спокоен съм. Обаче не съм ядосан. Не. И то няма в околността. Би трябва да се види, да се чуе, не? Ама няма. Да еш къщата. Айрона. Така. Ах, господи. Добра новина, хора. Намерих 3 овце и не съм читвал. Намерих 3 овце и да, сега отивам да си взема меча и да ги убия. Защото ми писна да седя на легло, да нямам легло и да черите. Защото ми писна, пак казвам. Хай, яйце. Нищо не стана. Така. Ще взема айрон да си направя ножици. Така ще ми дадат повече. Трябва да се преди да избягате. А те може и да избягат за това. Ето едната, ето втората, ето третата. Точно 3.